Deschide-te, I don't know.
Това нещо да бъде
și eu și tu. Când este vreme vă voi tu zechi de un plas de să de vă pot să cu ispinie vă Hristos și să zgăbim un cei de plinători. Să știu că nu e moșe că ne dăme ce unică po să vsem различни начини, по să vsem различни мисли, да мислим за определения човек. Но искам да ви кажа, че нашите погледи не могат да бъдат по-добри от погледите на Исус. Повярвайте ми. Защото Христос ни гледа по много специален начин. Ние сме царе и свещеници, казва Божието Слово. Царство, свещенство. И днес, вместо да се стоим на едно място, Христос иска да работи с всеки един от вас. Всеки да приеме работата си в Божия дом. Всеки да получи дела, който му се полага от Божия дом. Тоест, има предвид, ако ти се пее, ако ти добре пееш и мислиш, че с това твое хваление може да докоснеш сърцето на Бог, да зарадваш неговото сърце, да прави го. Ако мислиш, че ти можеш да проповядваш и чрез проповядването си може да спасяваш хора за слава на Бога, направи го, проповядвай Божието Слово. Ако мислиш, че можеш чрез твоите движения, чрез нещата, които можеш да направиш, мислиш, че можеш да радваш сърцето на Бога, направи го. Никой в тази църква няма да ти забранява каквото и да е било, ако мислиш, че можеш да радваш само единствено неговото сърце. Разберете го правилно. Защото в много от църквите съм видял, че има ред и дисциплина. Окей, хубаво е. Реда и дисциплината са добро нещо. Чи има работа
вие сте от тия малцината, които приемате да дойдете в Божия дом и да слушате неговите думи, защото самият Петър, онзи, който се отрече три пъти от него, онзи, който походи върху вода, онзи, който видя, че тъщата му беше изцелена от треска, той видя. Онзи Петър, който със собствените си очи видя, че Христос нахрани 5000 души с две риби и 5 хляба. За този Петър ви говоря. Знаете ли какво каза Исус? Думите ми към Господи, които излизат от устата си, от устата ти, те са дух и живот. Където отиде, усърпете. Защото Христос, като видя, че той имаше 70 ученика, но тези 70 си тръгнаха и останаха само 12. И Христос се обърна към тях и каза, ако искате и вие също може да си тръгнете. Не ми спира. Тогава Петър се обърна към него и каза, където ти не отстъпете. Само пред теб има думи на вечен живот. Четете новият завет. И никъде в този нов завет, в Божието Слово, няма да видите, че Божиите ученици са били хора с наследство. Те са нямали БМВ-та, те са нямали мерцедеси, те са нямали злата, те са нямали богатства, те са нямали земи, ниви, каквото и да е било. Единствените хора, които ние виждаме, че са имали мини, земи и богатства, това са мъжът и жената, които ги виждаме в Деяния на апостолите, Петър, Анания и Сафира, които искаха да продадат имота си и да дадат парите на апостолите. Дори сам Христос, дайте ми, лекуваше хората, изцеляваше хората, възкресяваше мъртви, нямаше възглавница на главата си. Нямаше покрив на главата си. А въпреки всичко той беше баща на цялото богатство. И е баща на цялото богатство. Ето на такъв Бог ние служим. Богът на богатството. И днес ако ние само викаме към Господа, за да ни даде от това богатство, за да ни направи част от това богатство, кажи. Защото това богатство, миналото богослужение, брат Денчо прочете в Колосяни 3, 3 глава. Знаете ли какво казва? Не мислете за земните неща, мислете за горните неща. И тези думи наистина проникнаха в моето тяло, защото е много важно ние да знаем и да осъзнаем, че в това последно време хората повече мислят за земните неща, отколкото за Божиите неща. Те обичат повече себе си, те обичат повече парите, те обичат повече семейството си, те обичат повече да се хранят и да живеят добре, но повече, казвам, обичат материалните неща, отколкото духовните неща. А в Матея 5 глава знаете ли какво казва? Блажени нищите по дух. Защото точно на такива бедни е небесното царство. Точно на такива нямащи. Днес ние може да имаме стотици хиляди левове в банковите си сметки. Днес ние може да имаме много злато, много богатства. Но нямаме най-богатия вътре в себе си. То не ни ползва. Вие сте на правилното място в домът на живия Господ, който иска да благославя, да изцелява, да възстановява, да помага.
вие да му дадете възможност. Стига вие да му дадете възможност. Искате ли Бог да работи с вас? Искате ли да бъдете употребени? Защото имаше един, който каза, изплати мене. Ето ме. Изплати ме. Колко от нас днес ние се ставаме пред Бога и виждайки проблема от срещите, казваме, на този проблем може да помогне и Мишо, може да помогне и Дечо, може да помогне и този, и този, и пет, и шест. Но не и аз. Но точно тогава, когато ти видиш проблема, чуй ти ма внимателно. Точно когато ние видим проблем, Христос гледа отстрани как ще ги реагираш. Христос гледа дали ще реагираш по божествен начин или ще ми мислиш по плътски начин. А знаете ли как мислим ние по плътски начин? О, човека до вчера ядеше, пиеше, аз да отида да му дам един хляб. Това е плътски мислене. Мен не ме интересува как е живял този човек по плът. Трябва ни духовните неща. И днес ние го забелязваме, защото пък обратното Божието слово казва: мислете за доброто на вашите ближни. Хранете вашите ближни първо, а не себе си. Помагайте на вашите близки, съседи, приятели, повече от това на себе си. Ако днес ние можем да вземем небесното огледало на новия завет или Божието слово Библията, отвориме това огледало, ние ще видим истинските лица, кои сме ние всъщност. Дали сме това, което е Бог е записал преди хиляди години, или се правим на такива. Насърчавам ви, стойте близко до Христос, стойте обединени в Него, защото във време на, както казва света, пандемия, време на заразявания, време на болести, време на това и това. За всичко дойде време. Ще дойде време, когато на нас ще бъде вече забранено ние да се събираме. Повярвайте, много скоро. Но тази вечер, каквото и да се случи, аз господеля ми го казвам, че ние няма да спрем, няма да престанем да се събираме и да бъдем заедно. Не се очуква. Защо доста от нашите братя и сестрики няма? Не се вижда тя. Защото знам, че моето огледало ми показва истината. Той ми показва истинското лице, кой съм аз. И знаете ли какво казва моето огледало? Какво показва? Показва следното, че в това последно време любовта на мнозина ще охладне. Че в това последно време много хора ще опаднат от вярата. Това показва Божието слово. Че в това последно време хората повече ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, холивени, непокорни на родителите ще бъдат. Че в това последно време хората ще ядат и ще пият, както е било по времето на Содом и Гомора. Те ядяха, пиеха и женеха се, разженеха се, правиха сватби, оркестри, работи, така и това, но не мислиха, че ще дойде огънят от небето и ще ги изгори всички. Точно така.
няма да оздравееш, ако Христос не протегне ръката си, не те докосне и не те изцелява тотално свръхестествено. Моето хоритално ми казва точно това в Ражиляцка. Не се чудва, че в това последно време хората ще бъдат така. Повече ще сядат да чопят слънчоглед навън улицата, ще говорят за дължините си, за този онзи, кой какво е направил и какво не, отколкото да дойдат на Бога, да отделят един час време и да му кажат: благодаря ти, Господи, че ти днес ми подари този ден. Малко са хората. Малко са хората, които днес могат да разпознават истината в сърцето си и да дойдат да кажат: Господи, аз днес бях на работа, отидох на работа, но ти благодаря ти, че ти ми даде тази сила, аз да заставам. Господи, благодаря ти за това, че можа днес с небесни сили да работя и да искам прехраната си, защото идваме в това време. Олиото е 4 лева, 3-4. Хляба е 1,50. Но ще дойде време, ще бъде преувеличен. Когато нашите деца имат пред нас за едно парче хляб, какво ще направим тогава? Знаете ли защо по този начин ви говоря? Защото ние започнахме да живеем повече плътски, повече светски, отколкото духовни. Гълта, болестта, заразата ще видят онези, които не са близко до Исус. И днес сте толкова щастливи, толкова благословени за това, че сте решили да оставите семейство, да оставите близки, деца и да дойдете тук, а не да чуете мен, защото аз съм ние. Ако днес не има, утре не няма. Но вие сте тук, за да чуете Божиите думи. Нали така? Това са думи на Бог. Това не са наши плътски човешки думи. Днес вие държите нещо в ръцете си, нашето небесно огледало, духовно огледало, Библията, Божието Слово, който не може да се купи с нито едно злато на този свят, нито едно богатство на този свят. Христос плати цена. Знаете какво казва? Там, където има помазание, няма състезание. Давам ви възможност да благодарите на Бог, може да го направите. Вярвам, че чрез вашите свидетелства и благодарства ще хвалите Божието име и ще радвате Неговото сърце, защото Той наистина заслужава. И въпреки проблемите, въпреки нещата, които идват в нашия живот, днес ние колко е добро да кажем на Бога: Господи, имам нужда от Тебе да ми простиш, да ми умиеш очисти със Твоята дървоценна и свята кръв, да ми изцеляваш моята душа и тяло, да благословиш децата ми, семейството ми, да благословиш роднините ми, приятелите. Колко е прекрасно това! Въпреки тогава, когато имаш трудности, проблеми, тогава, когато ние имаме по-големи проблеми, ние трябва повече да бъдем по-близки до Бога, по-близки до Него. Точно когато имаме най-големите проблеми. Защото само Христос може да ни даде изходен път от проблема. Само Той. Името Емануил е с нас. Самият Бог е с нас. Когато Той е с нас, никой не може да бъде против нас.
наступного этого. Имати в наступного этого вида каштина дьявола, да ви възпърне благословенията, които ви отпадат, се покрадна. Треса на една краве, той е кръвец. Но под Бог дава. Той краде. Той дава. Той подарява. Той дарява. Той дава. Безплатно. Стига ти за сега да потекнеш ръцете си, да си получиш благословенията. Да получиш изцелението си. Да получиш всяко едно нещо, което искаш. Със вяра. Те ви си отгоре. Те са твои. Чрез вяра протегни ръка и до гръбни. Кажи, Господи, аз съм твой и аз съм син. Чрез вяра в теб. Можете да го отделите на Бог. Нашата надежда е към Него.
Дали си мисля, че в църквата, като сме, например, 20-30 човека, че ще се разболеем? Не е вярно, където е Христос, там няма болест. Където е Христос, там няма проклятие. Христос е до нас, нашият защитник, нашият канара, нашият щит, който нас защитава от всякаква зараза, от всякаква болест, ако си придадем живота в неговите ръце. Затова, мили брати и сестри, нека да се насърчаваме един от друг и наши духовни брати и сестри, нека да живеем по духа истина. Нека да го служим и да го се кланим по духа истина. Защото наистина, каквите скърби ще дойдат върху нашия живот, нека да победим, че с помазание обречем на смяга. Когато ние искаме от Бог, Бог е готов да обрече по сила от Боя. Амин. Благодаря му за семейството си, че наистина отново, че са живи, че са здрави, че са добре. Надеждата ми е за моите синове, жени, които Бог ми ги е дарил. Те са били по вяра, не продължават да вярват, малко се дърпат, дали са стремежливи, но този стран не от Бога, а от Сатана. Нека Христос да отпусне отново тяхните сърца, за да може пълноценно да бъде радостта ми, за да могат пълноценно да изживея един прекрасен живот със семейството си от Исуса Христа. Аз се радвам, мили брати и сестри, когато цялото семейство сме в Господа. Когато един син или една дъщеря не е добре, аз скърбя за него. Както блудният си, както бащата скърбеше за блудният си. Така, мили брати и сестри, моята надежда е в Исус Христа ръце, Бог да каже само дума и ти ще се върнат към него. И аз като един родител ги насърчавам в Господа, говорим за Христос отново, но всичко трябва да бъде чрез Божията воля. Не трябва нищо с оглед да направим, ако ще сме. Благодаря на Господа за семейството си, че сме живи, че сме здрави, че се грижи за нас. Слава вечна, слава вестните на Царя на Царя. Благодаря му от все сърце.
смотрите, царь ясно пришел. Той не
Божия песен, тя е Сарай, Рейн Сарай се казва. И чрез тази песен Бог ме докосна и аз да се връщам отново при моите деца. Иначе аз никога нямаше да се връщам. А когато чух тази песен, ме докосна, взе да плача песен, брати и сестри. Еми, ходя ли долу на църква? Ти, не че ти трябва да ходиш на църква, а че трябва да, да се молиш, да пееш, да общуваш с Бога, да четеш Божието Слово. Сега ние ще говорим тази вечер за определените болести.
последваха по големи мъжества. Втори стих. И ето един прокажен дойде пред него, той му се кланяше и му каза: Господи, ако искаш, можеш да го очистиш. Трети стих. Тогава Исус потегна ръката си и се допря до него и каза: Искам, бъди очистен.
форми или различните учени, доказали през времето, през годините, какво казват за показата. Ние видяхме, че в Матей 8 глава идва при Исус един покажен човек и какво казва. И като излезе Исус от кръва, последваха го много хора. Ето един покажен дойде пред него. Сега, ние виждаме, че покажените хора през това време са били хора, които са били отстранени от обществото, от множества хора. Но днес ние виждаме в новия завет, в Матей 8 глава, че този покажен човек е бил с тези множества. Той е бил със страх. Не е бил отделен от тях. И Божието Слово казва, след като го последваха големите множества, в този стих, ето един покажа, дойде пред него, той му се кланеше и му каза, ако искаш, Господи, можеш да ме очистиш. Днес тези негови думи могат да ни накарат ние да се зададем въпроса, че много често ние мислим с наши мисли, отколкото с божествени небесни мисли. А този покажен човек не мислише със собствените си мисли да каже на Господа, Господи, аз искам да бъда очистен. Аз искам да бъда изцелен. Но вторият стих, вижте какво казва. Покаженият му се покланяше и какво казва там? Ако искаш, ако ти искаш, значи това не зависи вече от това, на какво ние искаме, но от това, което той иска, защото Бог може да иска да те направи да бъдеш мисионер, да те направи да бъдеш евангелизатор, да те направи пастор, да те направи проповедник, да те направи ходатай, да те направи хвалител, да те направи молител. Но това е неговото искане и неговите мисли. А ти можеш да искаш да бъдеш президент, може да бъдеш, да искаш да бъдеш лекар, може да бъдеш да искаш да бъдеш депутат. Ти можеш всичко да искаш, но днес е много важно какво той иска. Този болен човек не дойде при Бога, при Господа, за да каже директно. Аз искам, Господи, изцелявай ме, примахни това нещо от мен. Но той му се покланяше, вижте, едно от начините църквата на Христос да докосне сърцето на Бог е начина на поклонение. Днес ми е много важно е да знаем, когато се явяваме пред едно свято, могъщо и славно присъствие, да знаем как се покланяме на Него. Защото поклонението е част от нашето духовно служение. И този показан човек, този болен човек е разбрал това, че поклонението е начин на неговото излекуване. Божието Слово казва, той му се покланяше и каза на Исус, Господи, не ако аз искам, но ако ти искаш, можеш да ме очистиш. Тогава Исус потегна ръка и се допря до него. Самата болест, проказа, е била заразителна болест. Тоест, такива видове болни хора не трябва да живеят с хората в града, за да не заразяват целия град. Те са го хвърляли на края на града или извън града сам. Прокажен означава болест, която кара месата му да капят.
Исус е бил обект на заразяване в същия момент. След като Исус е протегнал ръката си, той може много да бъде заразен. Според човешка гледна точка. Но Исус като се допрял до него, той го погледна и той му разкри какви са неговите мисли за този заразен болен човек. Вижте, днес е много важно ние да дойдем при Христос, не само за да му кажем: Господи, вземи моята зараза, вземи моята болест, примахни това и това от мене. Но днес е много важно ние да разкрием нашето сърце, нашите мисли, нашите чувства на Бога. Какво мислим за Него? Защото Бог точно това иска да знае. Какво мислим за Него? Как го обичаме? По какъв начин го служим? По какъв начин му се поклоняваме? Защото днес е начинът на нашето поклонение за нашето служение. И днес е много важно ние да знаем, че какво? Исус се допря до Него и Исус му разкри Неговите мисли за Него самия. И вижте какво каза Исус на Него. Тогава Исус протегна ръка и се допря до него и каза: Искам, бъди очистен. Ето вижте какво направи небето за този прокажен човек. Отговор небесен получи той. Господи, ако ти искаш, може да ми се очистиш. Може да премахнеш тази мъсотия от мен. Ако ти искаш. И ние виждаме това по отговора в тези си. Господ му разкрива неговите мисли. Тоест, Исус казва какво мисли за него. Исус казва: Искам. Аз искам ти да бъдеш здрав. Аз искам ти да бъдеш чистен, защото Христос видял вярата в сърцето на този болен човек. Към Него. И казва, когато каза това, веднага се очисти човекът от показата. Сега. Четвърти стих. А Исус му казва, какво му казва Господине отново? Тази болест, зараза, оказа в
Сега чуйте. Говорихме за турската проказа, но брат господин каза, че има тази болест и тя няма да се махне, докато не дойде краят. Така е. Тази проказа продължава да съществува и до ден днешен. Сега включително го има. Проказата в духовното е символ на греха. Сега в момента. Греха те кара ти да бъдеш отделен от Божието присъствие. Говоря за духовна проказа. Говоря за духовната проказа. Мислите ли, че такива хора няма в Божиите църкви, Божиите молитвени домове? Идват на църква в съпрокачени, духовно заразени, духовно болни. Има ги. Ето за това, за това Божието Слово казва, че ние може в Неговото име да казваме, не ли в Твоето име това или това направихме, не в Твоето име бяхме, проповядвахме, помагахме, не ли в Твоето име се молихме, постихме, но тогава ще им заявя казва Божието Слово, махнете се от мен, аз никога не съм ви познал, вие, които вършите незаконие. Тоест, всеки грях е беззаконие. Всеки грях те кара ти да бъдеш далеч от Бог. Бог обича грешния, но не обича греха. Айде го кажа пак. Бог обича грешния човек, но не обича греха. Защото в него грях няма. Разбирате ли? Поради човечеството, поради грешното човечество, той умря на кръста и поля кръвта си, за да ги изкупи. Но не греха, а самите хора. А самият грях в самите хора да бъде унищожен. Но днес знаете ли ние това? Духовно заразени от показа, духовна показа, които карат мисата ми го казват. Миришим на мръсотия, на нечистота отвътре. Отвън може да ходим с костюмите си в църква. Отвън ние може да обличаме братовръзката си, да хвърлим най-добрия парфюм, но Божието Слово за такива хора, духовно заразени, духовно разболени хора казва: ей, мига врагове на роса ми! Отвън кръсте с вика супер, а отвътре вика сте тонни с мъртвешки с черви и вика. И защо вика вие изпивате чашата отвън, а не го изпивате отвътре? Една чаша започва да се мие първо отвътре, защото тя е насъбрала прах, мръсотия, нечистота. И тогава тази чаша ще бъде употребена за пиене, добра чаша ще бъде. Божието Слово иска да ни насърчава тази вечер да ни каже какво? Че когато дойдем на църква, нека да погледнем в нашите животи, да не би да сме духовно заразени от тази коварна духовна болест от показа, защото ние видяхме, че показаните хора са отключени, отстранени от града, от селото, от обществото, дори от семейството си, само да не заразяват децата си, жените си, мъжете си. Четвърта книга на царете, пета глава, 11 стих. А Неема се разгневи и си отиде, като казваше: ето аз мислих, че той непременно ще излезе при мен, ще застане и ще призове името на своя Бог, ще положи ръката си
имене Иван. Той е мислил, че ще дойде Thank you.